Денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден, благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 13 часа, защото има развитие по няколко важни теми. Петрол, Брекзит, протестите в България, оценката за Темида, влизането на България в еврозоната. Важно е да кажем, че Европейската централна банка започва проверка на качеството на активите и стрес-тест на 6 банки в България. Това са Unicredit, Булбанк, ДСК, ОББ, Първа инвестиционна централна кооперативна и Инвестбанк. Особено интересни са последните 3 банки с български собственици. До вечера ще ви предложа отказ от коментара на Никола Янков, който той направи в петък по темата за това каква оценка за българския банков сектор е смяната на Левон Хампарцумян като шеф на Булбанк, защото има интересни тенденции. А горивото на протестите в България има много компоненти, но със сигурност един от тях е фалстартът на обсъждането на абсолютно необходимата система бонус-малус, както и проблема с евентуалното повишаване на цената на застраховката гражданска отговорност. Днес Менда Стоянова каза, че ще бъде съкратен кръга на хората, които ще получават обезщетение до 5000 лева. Това са далечните роднини. А иначе Институтът за пътна безопасност излезе с предложение точно до Менда Стоянова, председателката на бюджетната комисия. Има и други важни идеи за промени в начините на действие на застрахователните фирми, но големият въпрос е как бързо да се ограничи безумното поведение на така наречените джигити по пътищата. И това не е въпрос само на застраховките, и на ефикасен контрол, както ще говоря с Гроздан Караджов от Гражданския съвет, бивш председател на Транспортната комисия на парламента. Добър ден, господин Караджов. Добър ден. И благодаря, че сте с нас. Днес в Брюксел ще бъде представен 12-тия доклад на Еврокомисията за състояние на съдебната система на България, както и такъв доклад за Румъния. И двете страни имат тежки проблеми с върховенството на закона. В Букурещ лидерът на социалистите Ливня заплаши президента Йоханис с прокурорски проверки, защото държавният глава каза очевидното, че това правителство на Румъния е крах на румънската демокрация, а в България срещу неудобния за властта и за главния прокурор Сотир Цацаров, шеф на Върховния касационен съд Лозан Панов, започна война с любимото средство за безконтролна разправа КПКОМПИ. За Темида, за протестите, за корупцията, за перспективата пред десните ще говоря до вечера с Христо Иванов, лидер на Да България и съпредседател на Демократична България. Много е интересно какво става с петрола на световния пазар. От това, знаете, зависи цената на горивата в България, дори и на природния газ в България. В някаква степен и съдбата на правителството Борисов 3. Сега Брент е замръзнал около 70 долара, дори падна до 68 долара за барел, защото зад кулисите има голяма битка. От една страна е Тръмп, който твитна тази нощ, че е недоволен от решението на производителите да намалят производството и така да вдигнат цените. От другата страна са петролните монархии, както и Русия, които се изкушават от скъп петрол, но се притесняват да не предизвикат рецесия в световната икономика, знаете, заради енергийните източници. Защото това ще съсипе производителите, но развитие свят някак ще се справи. За този сложен пъзъл ще чуете след секунди анализа на енергийния експерт Васко Начев. Впрочем, да ви кажа нещо друго. В Близкия изток има опасно нарастване на напрежението. Десетки ракети и обстрел на тежка артилерия събудиха тази сутрин Газа, защото израелската армия и Хамас започнаха взаимно обстрел. За това ще говоря утре с посланнич на Израел в България Ирит Лилиан. А иначе от икономическите теми да ви кажа, че в навечерието на зимния сезон има няколко кръга от проблеми, които стоят пред българския туризъм. Единият са климатичните промени, които поставят все по-остро въпроса за последиците, например, от използването на изкуствения сняг. Другият проблем е липсата на работна ръка, но има и една невидима ръка, която променя сектора на влизането на интернет платформите за нощувки услуги, като Airbnb, Booking.com и така нататък. За всичко това ще говорим до вечера с Румен Драганов, шефа на Института за анализи и оценка на туризма. От финансовите теми трябва непременно да се отбележи, че Apple загуби над 5% от капитализацията си с нощи заради намалени поръчки към доставчици и въпроси какво ще бъде бъдещето на iPhone X. Nasdaq и азиатските пазари се сринаха с по 3%. А времето неумолимо тече. Трима бивши министър-председатели. Джон Мейджър,
Тони Блеер и Гордън Браун искат нов референдум по темата Брекзит. Защото главният европейски преговарящ Мишел Барние даде срок на Тереза Мей до утре вечер, за да осигури депутатска подкрепа за договора. Любопитно е, че в този договор за Брекзит от над 500 страници ирландският проблем стои с отметката. Почти решен. За това ще говорим утре вечер пряко от Лондон с Мария Спирова и да ви кажа, че в Русия на Путин практиките от Съветския съюз не са забравени. Тази сутрин опозиционният лидер Алексей Навални, който със своя фонд разкрива корупцията в кремълската власт, Навални съобщи, че има забрана да напуска страната. Две думи за времето сега. От северо-исток ще прониква студен въздух. Над равнините ще има ниска слоеста облачност и намалена видимост. Предимно слънчево ще бъде над югозападна България и пред Балкана. Максималните температури между 10 и 15 в крайните югозападни райони до 18 градуса. И преди да включа Васко Начев, да ви кажа, че от 2020 година целият периметър около Париж, който е по магистралния пръстен А86, ще бъде затворен за дизелови автомобили и камиони по-стари от 18 години и за бензинови автомобили по-стари от 20 години.